кога кара извън България за последно, Гърция не се брои. Чай сега, защо Гърция не се брои? Карах за последно... Румъния и Сърбия броят ли се, скрюдрайвер? Румъния и Сърбия броят ли се? Защото всички я знаем. Сърбия, да. Човек, Сърбия... Дай да видим сега. Рандом селските сръбски пътища. Така, първо да видим сръбската магистрала. Очакваме, че сръбската магистрала е на топ ниво, защото това е ключов европейски коридор. И всички сме я карали тази магистрала и знаем, че е топ. Нали? Като нашите. След ремонтите и така нататък. Фера. Така, сега, хайде да видим рандом път между две сръбски села. Щом ще гледаме тези. Ето го. Тук дори няма Google Street View! Тук колата на Google не е могла да дойде. Брат, защо нямат Google Street View? Добре, може ли между тези села тука? Брат, това не е честно дори да го гостриди. А тука? Оп, окей, тука имат. Тука имат. Момент. Така, окей. Между селата. Имат само главния път. Не е честно. Не мога да ги експознем, чат. Не мога да ги експознем. Но да, главният им път е като нашия, смисъл ферен. Дай да отидем в Румъния. Да видим между румънските села. Я си харесаме някъде покрай Молдова. Гадните части на Румъния. Я си харесаме две. Две малки румънски села. Така, ето това тука. Къде е съседното село? Я да видим ето този път. Да видим други румънски села. Пре, тук изглежда като пропър път. Не, това не е път. Пре, е този път. Той явно е някакъв главен. Но да, не е много по-различен. На Балканите пътищата са доста ръка. Къде мога да намеря пропър румънски села? Те имат бахти новото хора румънците. Заяви, не е честно. Няма такива малки села. Добре, е това. Дай да видим това. Ей, то е правен да е. По-там минават тракторите 100%. Добре, ето тука. Това е в... Тук няма стрит, това е главен път. Добре, това изглежда... Човек! На здраве, маци. Благодаря. Проблема в Румъния е, че наистина насякъде всичко е населено място. Тие от вас, които са карали в Румъния, знаят. И е много гадно как табелите им са постоянно една върху друга. Абе, тука пак става черен път. Смисъл, това ли е практиката в Румъния? Смисъл, да переш по черните пътища. What? Добре, чайте, сега ще дигнем малко лево, ще отидем в Швейцария. Дайте, сега ще намерим някакви гадни швейцарски кантони. И ще видим пътя между тях в Алпите. Нали, това е другата крайност. Всички сме съгласни, че това е другата крайност. Швейцария имат най-бонкърс пътищата ever. Да, тук. Мисля, че не е стъпвал човешки крак никога. Добре, нека да видим този път. Добре, дори в Швейцария рандом обскюр пътищата са супер компромисни. Смисъл, съжалявам, ама не че нещо, ама то път е. Вижте го! Дайте да отидем да видим тогава в Германия пътища между рандъм немски села в най-бедната част на държавата. Така, ето ги. Гадните села. Това е пътя. Значи, чат, колкото и да сме най-големите, тук не мога да се мерим с германец. Дева. И той има кръпки обаче на пътя, Дева. Защото пътната инфраструктура се амортизира и трябва да се оправя. Да, бе, вижте, бе, гайз, вижте, бе, и те имат дупки на пътя, бе. Помежду селските пътища. Вижте ги и тяхната маркировка изтрита. И тука пътя им става... Не, вижте ги. Белгия е зле колкото България откъм пътища. Ако искаш лоши пътища, виж Белгия, че сте около Нидерландия. Стига, бе, верно ли? Белгия има по-лоши пътища от България. Тоест, тия села тука искате да ми кажете, че са мега ку**а, така ли? Дай да видим. Дева, тия мега пътища, дева.
Дева как карат по тях, не знам да. Да, дай ще видим нещо. Някакви други, други мега рандъм села. А що си им толкова прави пътищата? Дева равната държава да е. Добре, е тука, чай, да намерим някое малко село. Ето тук, тук. То пъче е мега гаден. Ето пъче е мега гаден. Дева, това е мега гаден път, дева. Как карат тука, не знам. О, София, София пътищата са ужасни. Ей, ей, е, сега си тригърнах. Южна дъга. Какво? Южна дъга към вода. Това къде ние наричаме Южна дъга. Не, това не е Южна дъга, това е Княжево. Добре, Княжево. И да, Княжево, пътищата са шит, безспорно, обаче ги ремонтират в момента. Не, не ги. Напротив. Напротив. Направиха само едната част. Е, да, и сега ще правят другата, просто не, се правят лятото. И се правят лятото, защото има най-малко хора в София. Но ето тук, примерно, пътя наистина. Ето това е едно от местата в София, където пътя е. Друго място в София, където пътя е на булевард Илиенци. Но булевард Илиенци, отново ви казвам, по-рано говорихме, пред ремонт. И е пред пълен ремонт. Мога да ви покажа Първа българска армия как го направиха, но булевард Илиенци е гаден. В смисъл, тук може и да не изглежда така, но е гаден и е гаден за каране. Сега ще ви покажа Първа българска армия. Те тази част не я ли ремонти? А, това е 19-та. Няма по-ново Street View. Чай да ви е Първа българска армия. Няма ли тук Street View? А! Това е 22-та. Ето как я направиха Първа българска армия. Ето как беше. Така че и в София се правят пътищата, в градовете се правят пътищата. Има едно много интересно място на границата между България и Румъния, където е 5 на 2 ленти. 5 на 2 ленти ли? Ааа! Сега разбрах какво имаш предвид. Да. Окей. 5 на 2 ленти. Аз мислех, че едната посока има 5, другата 2. Ама виж, това е само за КПП-то. А тук пътя си е същия. Просто за КПП-то се уширява. За КПП-то се уширява. И след това си продължава същия път. Така че не е такъв хубав път да идва тук. Това е просто за КПП-то, виж. Това е едната част на КПП-то, това е другата. Вътре е така. Любимото ми КПП в България обаче е Илинден. Илинден има скапано тунелче по средата на КПП-то. Значи, върви си пътя, това е едната част на КПП-то, след което идваш тук, влизаш в тунел, караш през тунела и излизаш от тунела и е другата част на КПП-то. Илинден ми е най-любимото КПП с тунела.